Здравейте, приятели! В момента се намирам в Център Естетик, тук в град Гоце Делчев, където извършваме моята процедура по лазерна епилация. Една от най-търсените, най-желаните процедури сред дамите. Любопитното и важно, което бих искала да ви споделя, е, че центърът разполага с най-иновативната, най-модерната техника, която се предлага към момента. Лего лазер, който ви гарантира абсолютно безболезнена лазерна епилация по всяко време от годината и е подходяща за дами над 14 годишна възраст. А освен това, още по-любопитно е да ви споделя, че центърът разполага с още един лего уред, лего апарат за моделиране и скулптуриране на тяло, както и за обмладяване на лице и третиране на целулит. Така че какво по-хубаво от това да се възползваме от най-доброто на нашата си територия.